even get to cross. И здравейте, потребители на YouTube, аз съм Тимон Нотел, тук с мен е Хабзи, днес ще играем на минигеймс. Здравейте. Ти имаш ли някаква торта, някаква врата? О, явно сме сами. Пусна ни. О, Не, тримата сме. Аз и ония пичага. Да. Това е хубаво. Взем всичко. Много хубаво. Каквото ми е. Това тук. Тук да изтрим това. Така. Така, аз значи сега. Ти къде си, бе? Ето го това, ето го. Ма ние сега се бием тримата, защото сме само ние тук в сервера. Играем. Аре, бе, как те го оцелих? Вау, как те го оцелих, само леда, къв съм кривначи. Аз ще го бутна. Давай, бе! О, бутнал го! Той изгоря. Сега сме ние. Останалите, които няма да ни победиш никога, мен. Така, правим Само колко мазно го бутна. така. Правим. Виж какво съм си направил. Аз си направих кирка. Сега си изкопая айрон, а после си направим айрон неща. Аз пък отивам до едно място. Там при всичките честове. Аз съм имал айрон в мен. Ама аз едно оцелявам тук, айде бе. Вие откачени ли? Ами да, то тук се оцелява и гледаш да събориш всичките, за да печелиш. За сега ти си на първо, после съм аз, а ония нупе на последно. Той не е нубе, той е наш приятел. Той силно ни спектейтва. Не може да се спектейтва. Може, ако имат. Ако умре майче, може в някой сервер е така. Не. Може, той аз да съм си. почти там, бе. Ти къде си? Ама не ограби всичко, моля ти се. Ще чупа къбостона, бе. Тук така, голден яйца, тук така. Това не ми трябва. За бог, по-тъпи неща можаха ли слот. Ми това да не ти е тук да се оцелява. Това да не ти е тук да си е всичко екстра. Не е екстра тук всичко. Гледай го, ти пазе всичко, баси мангал. Всичко тъпо остава. Паднах! Край, ти победи. Ей! Айде пак на ново, пияс по. Давай. Айде, тези в първото. На мен табелките са ми невидими. Значи дай второто. Второто дай, Второто. Добре. Пак гледам. Ще му второто там. Ето го, нашия приятел. И той влезна то за охара. Няма Малко е пари. тъпо стрима човек, ама... Виж ме, ето ме, аз съм ето тем, виж ме. Да бе, видяхте се едно за първи път се вижда. Лели! Виж, ти си точно до неговия съд и ти си до мой. Лели, сега какво ще стане тук? 5 секунди и почваме. 4, 3, 2, Вие много убиете по-лесно така. Фак. Защото един от едната страна, другия от другата. Аре, крадни тук всичко. Джакерес. Така. Значи тук има някакви скрити неща. Виж, винаги си пускай е така вода, виж, е така си пусни вода. Ако тръгнеш да падаш, да не умреш. Е така, виж. Ти лут ли си, бе? Кой така ще ти пуска? Аз? Ти си тъп за това. Какво направи, бе? Нямам кирка, така че какво такова? Не, чака аз да тръгна. Леле, обаче ми беше водата, нали съм тъп, бе, виж ме, спаси водата ми шейпа. Виж ме. Добре, така се прави, виж. Вече ми беше водата. Аз стигам до туалетна. Туа.
Добре, аз стоям до туалет, не идвам. Ей, гадняр, ти мен ще териш, бе. Катлач. Сега отиваме към неговия свят. И пак съм тук. Аз се бях заровил под земя. Фреди, какво правиш тука? Не ме убивай, заедно ще живеем. Мани бе. Топо ще живеем, ви. Айде, Джакерес. Крадни! Не ме убивай, бе, идиот. Айде, Не бе, Джакерес. пак! Айде, Джакерес, победихте! Аз не Айде. можеш не скачи. Победихме го Скайларса и аз ще умра. Да, честито ми и оня победи. Добре, хора, Браво. това беше от мен. Ако ви е харесал клипа, парите нагоре. Коментирайте, лайквайте. Неговия канал ще го има в описанието. И така. До Аз скоро.